Правим новото видео. Ето имаме така леко. Давай го встъпим. Нема! Кой се пада? Втори опит. Тум сахур, балерина капучина, капучина балерина, капучина. Как так? Вот. Tung sahur sahur din dum dum la kala barina X B dum dum chimpanzini bananini Посреден опит, 1 минута и 30 секунди. Трябва да получим легендарната глава. Добре. Motherfuck is that bitch, bro?